Като отидох да го плащам вече, да го взимам официално, се разтреперих от кеф. Браво на вас! Вие цъкнахте на правилното място. Това е Мотормания, канала, в който се впускаме в автомобилни приключения и разглеждаме всякакви автомобили. От днес започваме нашата нова рубрика Коли с история и история за коли. Тук не говорим за коли, които са от точка А до точка Б, както са за повечето хора, просто парчела марина. Тук става въпрос за колите на маняците като нас. Колите, в които е вложено много любов, много усилия, много време и са направени точно по желанието на собственика им. Днес сме в село Искрец, за да разгледаме едно BMW E30. Има ли някой тук? Да видим, ще ни отворят ли, да го разгледаме. Добре, оцелили сме гаража, момчета, айде да влизаме. Здравей, приятели, аз съм Антонио. Христо, или Ицо, или иконата. Ицо, иконата са E30-ката. Днес ще ни разкажеш за твоето BMW, нали така? Да, има много това да се разкаже. Това е наистина уникално. Хайде да се настаним и да започнем, защото колата наистина е феноменална. Наистина иконата е нещо правилно за нея. Добре, покажи ми първо тази кола. Коя година е, какъв модел е точно? 85-та година е, прави 40 години. Съответно 2000 кубика М20, Б20, 6 цилиндров, редови. 40 години кола. Ами, честно казвам, на първи поглед не мога да й дам 40 години, ако не знам, че модел е на 40. Толкова добре си я съхранил или по-скоро направил, че тя изглежда като нова. Всъщност, как се здоби ти с тази кола? По принцип, преди доста години, още като дете съм я виждал, като сме минавали покрай нея и доста ми допадаше като модел. Доста по-късно вече се оказа, че беше спукала главата и предишните собственици не им се занимаваше да я правят, може би, не знам. И съответно аз веднага отидох, взех я и до ден днешен, вече повече от 9 години. De facto ти я взе с счупена глава, защото на тях не им се занимава да я правят. Даже това беше една от нелепите истории, защото я задърпахме до тук. Съответно, много приятели се събрахме, започнаха да я разглеждат, радваха и се до някаква степен повече подигравки. В следващия момент измихме колата, подсуших я и ги помолих да я избутаме в гаража, защото няма друг вариант. Историята с BMW-та започва с бутане в началото още. Първо с което се захвана? С двигателя, не? Първо двигателя. Трябваше да я вкарам в движение, даже горе-долу около първата година си я карах за ежедневка. Да, тъмън тогава си успял да й се нарадваш, защото не се е налагало да я пазиш толкова, колкото сега. В началото ние оправихме двигателя до някаква степен, имаше прекъсвания, така нататък, започнаха се кабели, свещи, обичайните неща, нали, за един стар бензинов автомобил. Течове имаше ли по мотора тогава? Странното е, че не. Течове нямаше. Оцелил си. Но имаше и такива, примерно заради един датчик температурен, тя не можеше пали зимата и така нататък. И докато се открие проблема, нещо елементарно е. Но почват го воля. Миналата година, например, бях взел една кола, тя беше за обслужване, имах едно опелче, удариха ми го и в следващия момент трябваше ходя на работа с някой автомобил, тръгвам с него, на сутринта тръгвам и в следващия момент се почва едно прекъсване, съответно горивната помпа даде фира и реално погледнато от 3 автомобила останах без нито един. Още по-налепото беше, че както си карах, нали, с последна сила да стигна до работата и виждам полицаи пред мен, съответно ме спряха, но хубавото беше, че хората бяха дружелюбни и просто искаха да разгледат автомобила. Да, това е било доста добре, не са се заяли по някакъв начин, а са искали да го разгледат, той наистина е уникален и си заслужава да го разгледаш. Добре, в случая, това не те ли изнерви, нали? Останала ти е само тази кола и си разчитала нея да стигнеш до работа и се е счупила и тя. Не стига ли до момента, в който писна ми? Беше много нелепо, много се ядосах, съответно хубавото е, че горивната помпа седи тук под прага, реално погледнато, външна е и беше лесна за сменяване, но кофтито беше, че трябваше да се купи нова, съответно на деня си я взех, вечерта сгубихме, но
неловкото беше, че 3 автомобила, които са движещи, нали, платени документи, всичко и така нататък, реално погледнато. И за да ставаш без отрас. И пак, нали, с приятели ходим на работа и така нататък. Всичко беше точно, нали, в следващия момент, ама... Ти си направил нейният двигател на колата и не си поискал никога да го сменяш. Не си замислял ли се за такова нещо? Да сложиш някакъв по-мощен... Първоначално мислехме, имат фабрично и 2.5 двигатели, но разликата не е кой знае каква, после документите идват проблем. После имаше един етап, имах друго BMW за части, което беше TDS, нали? И рано погледнато турбината имаше как да се сложи тук, обаче хем, че е много работа като труд, втори път, че диференциала няма да издържи и така нататък, а пък вече като усилиш диференциал, кардан и всичко останало, ти трябва и спирачната система да промениш драстично. И трябва проекта да започва от начало. И в следващия момент нямаш автентичен автомобил, а имаш рали автомобил. Имаш рали автомобил, да. И трябва да си направи една съпоставка, какво точно искаш. Да, това наистина е така. Когато тръгнеш да я правиш, трябва да прецениш. Защото в един момент, ако я засилиш много и тя наистина, както кажеш, става рали автомобил и вече не ти е толкова приятно да я изкараш уикенда и да й се покефиш, както в случая ти можеш да се покефиш на чистото BMW. А добре, тя в какво козметично състояние беше тази кола, защото сега наистина е като нова и е много красива. Тогава как беше? Как изглеждаше тази кола? Имаше забележки, съответно, нали, примерно огледалата бяха различни, беше на железни джанти, като гнило и ръжди нямаше, но все пак си беше забоя, не ми допадаше тогавашното състояние, но беше прилично. През какво премина ти през тези 9 години и какво те накара 9 години ти да я правиш тази кола, не просто да я вземеш, да й се нарадваш за една година, а да продължиш да я имаш, да я обичаш, защото най-вероятно си обичаш колата. Определено, да. Определено си обичаш колата, нали така? През тия 9 години съм имал доста други автомобили, но това си остава единствената. Съответно, Recaro салон, взех седалките, бяха в лошо състояние, претапицирани са, волан беше със спортен волан, съответно взех М-Техник едно волан, който си е подходящ за този автомобил фабрично. Също се тапицира, сменихме мокет, кори на вратите, още доста неща. Имаше период, в който бях с ксенон, после сега в момента е на LED, жълти кружки на халогените, да изглежда по-класическо. Да. Angel Eyes нямаш, нали така? Не, нямаш. Максимално изчистене. По принцип тези фарове са от троен стоп като цяло, но така си взех автомобила. Лично на мен повече ми допада с тези фарове и затова не съм ги сменявал. Касетофончето е много хубаво и там смених 3-4 разновидности, нали, което ми допадне. Не е оригиналното съответно, но е JVC с графиките, които бяха модерни на времето. Съответно и с тъчскрин, което е доста добър вариант. Време наистина много добре пасва на епохата, от която е колата. Пак по-нов е касетофона, но много добре и пасва. Вътре с тези графики, които излизат, се усеща много уютно вътре и приятно. Харесва ми вътре как мирише на BMW. На старо BMW. На старо BMW направо уникално и усещането колко е директна колата просто. И ми харесва, че не си я направил супер спортна. По принцип се старая да е максимално автентична, да няма циганийки и така нататък. Това определено и личи. Да погледнеш, изглежда се едно току-що излезнало от завода E30. Браво на теб за целия положен труд. Усещането вътре наистина е много брутално. Сега разбирам защо толкова много ги харесват тези модели. Те наистина са много добре направени. И тук ароматизатора е много важен. Може да го снимаме касетката. Ще видяха колко готино тапициран. Направо първоначално не го виждаш, че го има. Добре си го видях в отражението на камерата. Тавана по принцип само не ми се тапицира, защото много малко хора се навиват и само трябва да си го изчистиш. Да, по-добре е да го изчистиш и да оставиш оригиналния таван. Ще се изглежда добре. Ти колко често го изкарваш всъщност BMW-то? По принцип лятото по-често. Тук
Зимата изобщо не го изкървах. Да, нормално, зимата да си го пазиш. Иначе горе-долу събота и неделя е направено кръгче, някакъв път и вечер. Излезеш, повозиш се малко, направиш си кефа. Едно кръгче ядо с Логи, ядо някъде. Да се раздвижи и си ти прави удоволствие най-вероятно, като се качиш. Усмивката е на лице, нали така? Винаги. Това е най-важното нещо в един такъв автомобил. След като си вложил много усилия по него. Значи първо започна с двигателя, след него с какво се захвана да правиш? Ами вече не помня, смисъл след това първо сложих едни леки джанти, които тогава за времето просто ги имах, не бяха много сполучливи, даже да не кажа, че бяха грозни. Ами тези VVS-ки седят много добре. За нея си, аз лично би ги оставил. Захвана се да изкусоряваш визията вече по твое виждане, да почне леко по лека съответно да вече на снимките бях взел борбета, но бяха много теснички. 17-ки, съответно вече нали, я вкарахме за боядисване, там отне повече време, защото пак казвам, благодарен съм на хората, които ми съдействаха, но отне време, защото нали, все пак след работа, по време на работа и така нататък, уикендите, доста време отне, но резултата определено ми допадна. Спортно окачване взех. Съответно, първо бех взел едно, което беше една идея по-високо, не ми допадна, после взех друго. Старото се продаде, защото нямаше да ми върши работа. Както казвам, нали, едно и също нещо се сменява по 3-4 пъти, докато ти хареса точно както искаш, както с окачването в случая. В случая тя не вози много твърдо, ти ме повози вече и ми хареса. Усеща се много приятно изтегнато, не е прекалено висока. Ама не. Наистина, оцелил си точната комбинация. Броните съм сменявал, пракчетата, съответно декоративните, които... Това исках да питам, тази броня е някаква по-специфична ли е от обикновените? Тази предната е M-Technic 1, която си е за BMW, двоен стоп, както се водят, нали, стария фейс. При по-модерните коли, нали, нов фейс, стар фейс, тук се водят T30 двоен стоп купе. Добре, трудно ли се намират тези части? Като търсиш Рекаро салон, волан? Тези, които са, примерно, М-кови, брони, седалки и така нататък, доста трудно. В смисъл, цените драстично се вдигнаха с всяка една изминала година, изчезват, хората се запасяват, както и аз в случая, каквато и част да съм сменил, дори да е счупена, тя не се изхвърля, тя се пази, защото след време може да потребва. Така е, те наистина стават все по-малко тези части, а тези BMW-та стават всяка година все по-рядки и все по-скъпи. Да не говорим за толкова добри екземпляри като твоя, че са си наистина колекционерски автомобили. С намирането на части по принцип имах още две за части си бях купил във времето. Едната беше пак същия двоен стоп купе, беше даже 83-та година по-старичка, в много лошо състояние, но от нея доста от частите ги на старото стъкло имаше забележка пукнатина. От това купе свалих хромброните, от двете се избираха по-хубавите части. Взе си една за донор, отбра всичко хубаво от нея и свърши ти работа и си замина тя, подобри твоята от нея, което е бил добър бонус. Нещо по изпускателната система правил ли си? Гърнето го смених с оригинално, в смисъл такъв да си е абсолютно също. Да не сме преправили тръби и така нататък, старая се максимално да е автентично. Съответно, нали, обичайните неща, дискове, накладки и така нататък, всичко... Тя се е минала поддръжка. Дисковете станаха ли по-големи с времето или си останаха тези, които си оригиналните са си миналата година, даже сменихме всички тръбички и маркочета по спирачната система. Все пак годинките масла, оказват скорости, диференциали, двигател и така нататък, обслужено е напълно, все пак се стараем, смисъл... Да държим класическата визия. И да се запази максимално... Да. Един вид, както го наричат, рестомод. Виждам, че си сложи обаче новите емблеми. Как реши да го направиш това нещо, да не запазиш класическата емблема? Между другото, тя стои много хубаво. По принцип, като цяло, те нали, отскоро излезнаха 50 годишнините, реално погледнато, всъщност те са много по-стари. На E9-ките ги слагаха, съм виждал и така нататък и много отдавна ми харесваха. И съответно,
Не мога да преценя, но чудих се дали да ги сложа, но определено ми допадна крайния резултат. Наистина много добър крайен резултат и ни харесва. Днес ни приветстваш и в един доста приятен и уютен гараж, който ти си направил. Най-вероятно си го направил по BMW-то гаража. По принцип, да, той от по-давно беше навеще, но съответно лека по лека си трябва да е уютно. Трябва да е уютно, да. Айде има къде живее звяр. През тези години имало ли моменти, в които ти е идвало да се откажеш или случвало ли се семейството, близките да не те подкрепят и да ти казват, ей, само си губиш времето и си наливаш парите? Не, по принцип приятелите, подигравките са до ден днешен, съответно и заради това видео ще има още много. Но съответно само подигравки. В смисъл приятелски, нали? Приятелски позиции по-скоро, да. Не подигравки, защото това нещо не е за подиграване. Ти наистина тук си вложил емоция в тази кола. Разкажи някакви интересни преживявания, които си имал с това BMW. По принцип винаги са интересни изживяването, още със самото тръгване. Иначе съответно, примерно по-миналата година на баловете карах едно момче и съответно нали, един познат беше взел чисто ново Porsche. И нали, почва ми обяснява, това е първото в България с тия турбини, не знам си ти какво, не знам си ти що. И в този момент минават две дечица, подминават Поршето бягайки и идват и снимат Т-30-ката, което беше много емоционален момент. В крайна сметка, ново Порше можеш да видиш навсякъде. Обаче Е30 в такова състояние много рядко можеш да видиш. Съответно и много ме радват усмивките в децата, когато го видят, защото това е една истинска искрена любов, когато видят и се зарадват. Казват ли ти, дай газ, дай газ! Постоянно. Да, аз много обичам като ми го кажат това, като мина някъде с Subaru-то и си спомням като малък аз как, като видях някаква кола и се кепех, ей, колко дига, дай газ, нали, ако човека е там. И наистина готино напомниш душата на дечицата. Определено си заслужава като емоция. Беше тръгнал да ми разказваш нещо с пътна помощ преди малко. С пътна помощ миналата година, така около 1 май, нали, почивен ден, бяхме тук в едно съседно селце, вечерта нали, подпинали, всичко точно, сутринта станахме при един приятел, при баба му, направил пържени мекички нали, на дървената печка и така нататък. Отворихме си по една бира, по втора бира и вече усетих, че губя битката. И в този момент ми извън един приятел с пътна помощ. Иска, работиш ли днеска, трябват ми части и така нататък. Викам да не работа. И затворих телефон, викам, аз не мога ли си прибера колата с пътна помощ? И те викат, как така? Викам, сега ще ви показва на човека. Викам, ще моля се да обяд да дойдеш си ми прибереш колата. Да, няма проблеми, колко хора сте. Викам, сам съм, какво е на колата? Викам, тя колата си пали в движение си, всичко е точно, просто викам, не е редно да карам. И в този момент, окей, всичко точно. Дойде човека нали, след обяда, ние вече бяхме минали на ракия и така нататък. Качихме колата на пътна помощ на ход, съответно, нали? Насякъде, където минахме на попът, звънят някакви приятели, какво пак си чупил на колата, какво пак що на пътна помощ, викаме, хора, нищо няма, пиян съм. И никой не ми вярва, докато не ме види на живо. Но обаче е много умно от твоя страна. Тук по селата няма drink and drive, но ти си измислил твой drink and drive и си бил отговорен, не си карал пил. Сигурно пак е имало базици, или БМВ-то е на пътната помощ. Направихме една почетна обиколка през центъра, да я видят всички, нали, да има снимки, смях и така нататък. И емоции винаги има. Най-вероятно и докато сте я правили е имало доста емоции и сцепки. Там са повече нерви. Там са повече нерви, да, винаги е така. Обаче всичките тези нерви, докато я правиш тази кола и докато я пипаш и работиш по нея, всъщност те сближават с нея. По принцип, и те те карат да я обичаш още повече. Защото вече на днешно време, нали, трудно ще намериш, но има вариант да отидеш да си я купиш на готово. В смисъл дали ще е такава, дали ще е по-нова, по-стара. Просто като извадиш парите, отиваш и я купуваш. Доколкото тук доста нерви сме счупили отделно самото събиране на части, защото има някои от нещата, които сме ги търсили, примерно, както преди малко казахме, Рекаро салона. Влизаш в OLX и в следващия момент го виждам. Нали, той си беше в София, директно звъна на момчето, за купе и така нататък. Викам до вечера идвам и го взимам без да се замисля, защото в следващия момент ти нямаш избор. Нямаш избор, той няма да е. Пък идва другия момент, че вече като напишеш търса Рекаро салон и цените стават двойно, защото ти го търсиш. Ти го търсиш, да, не го продава някой. И другото, което се сетих с закупуването на автомобила, това е първият автомобил, в който като отидох, даже не го бях гледал. В смисъл, той беше под едно покривало, само разгърнахме леко покривалото, даже го имам на снимка, бях пращал.
Съответно загърнахме го, като отидох да го плащам вече, да го взимам официално, се разтреперих от кеф. От кеф, че я взимаш колата. Ти наистина много си искал да я вземеш. А като каза покривало, ти преди да й направиш навеса, как я съхраняваше, нали, за да не изгние, да не се... По принцип, зимите я закарахме при един приятел в неговия гараж, седеше зимите, а пък лятото беше грешка по принцип това с покривалата, защото хем беше хубаво, немско, но реално погледнато, когато беше есента настъпи, като я бях изкарал една седмица да го разгръщам, прави страшен конденс. В смисъл, не знам дали са всичките така, но определено не беше оферта. Как ти споделих, аз скоро имах такъв кофти опит, дето мухляса моята вътре от влагата и наистина това с покривалото не е вариант, но ти си направил доста добре, зимата е имало при кой приятел да я прибереш. Това вече е грижа, ти гледаме колата като малко дете. Както казах, тази поредица коли с история е за едни коли, които наистина обичаме, а не са ни просто от точка А до точка Б Марина, която да ни превози и седи на улицата и дори не я мием. Други случки имало ли си с полиция по-рано преди да го направиш? Заяждали ли се за нещо за него? По принцип, крайна сметка, като ги видят малко, така ги гледат, нали? Като цяло съм имал една идея по-нови БМВ-та, реално погледнато, където и да тръгнеш, винаги те спират полицаите, защото хората като видят БМВ си мислят, че непременно, че си дрифтаджия, че си по-опасен и така нататък. Което, да, голям процент е така, но не е чак така, защото реално тук, нали, нямам проблеми, защото хората като те спрат, те виждат, че, нали, максимално автентично, че си го пазиш, че си го гледаш като ретро автомобил, не като дрифтачка и така нататък. И в случая би трябвало да им стане ясно, че ти няма да си позволиш да направиш такова няма нещо. проблем. Защото в крайна сметка след толкова труд и любов по тази кола ти не искаш да я съсипеш. Ти я пазиш. Което е един плюс, който някои хора трудно го разбират, нали, като видят така кола нагласена, направена, не схващат, че ние всъщност сме вложили много в това нещо и ние не искаме да го съсипем. Единственото ми каране с приятели, каране имам предвид не като шофиране, а каране да се караме с приятели, защото по принцип тук като се събираме в гаража конкретно и така нататък, понеже и багажника и предния капак са много равнички и винаги искат да го ползват като маса, а все пак е боядисано и това много дразни. Да. Значи трябва да ти измислим нещо покривало такова по-дебел плат на багажника, за да не го драскат, да си слагат там напитките, когато се стига до скандали заради такива неща и подпиране. Все пак си пазиш колата, не искаш да ходиш да пребоисваш багажник заради биличката на някой. Любопитно ми е, това тук едното гледалото какво е? Това е чекборд. Чекборд? Да. Борд компютър, да, от 85-та година. По-стар борд компютър. Значи музиката е каквато бихме очаквали в такава кола. Много ти благодаря, че ни показа твоето BMW, разказа ни за него и ни повози. Наистина уникална кола. Благодаря за усилията. От Motormania сме ти подготвили една изненада. Алекс, заповядай. От съвсем скоро правим плакати и това е за теб. Много благодаря. Харесва ли ти? Определено, да да го видите, това е неговата кола. Сега можеш да си го закачиш в твоя уникален гараж и да се радваш. Ти си ни предоставил снимките и както се вижда, даже си усмихнат на точно на средата на плаката. Имаме всеки един елемент. Уникален, ето го и моя, на моята стара кола. Ако и вие искате такива плакати, можете да пишете в Instagram или в Facebook на Фотогараж, за да си поръчате такъв плакат на настоящия, мечтания или пък бивш автомобил, който много обичате. Плакатите са уникални, си го закачите на стената или пък в гаража, ако имате. Наистина заслужават си и се надявам се плаката да ти харесва, да си го закачиш и да му се радваш. Твоята уникална кола се вижда. Ще взема челна позиция в гаража, определено е уникален. До табелката от Дел Бири и Пържоли. Много ти благодаря отново, че ни показа твоето BMW. Надявам се да имаш още много спомени с него, да те слуша и да си се грижиш за него, както се грижи до сега.
Това беше от нас. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, коментирайте. А пък ако вие имате такъв автомобил и искате да се включите и да разкажете за него, не се притеснявайте да ни пишете на Facebook страницата Motormania Channel или пък на Instagram страницата. Ние винаги сме отворени за вашите предложения. До следващия път! Хареса ми много да се возя BMW-то, искам пак.